български граничар Димитър Граничар. Там е на място Димитър Иванов. От Одрин Калин Стоянов, вътрешният министър, говори по темата. Да чуем какво се случва с съдебната фаза. През месец септември при откриването на паметната плоча аз поех личен ангажимент към родителите на Петър за това да им окажа пълно съдействие в връзка с комуникацията между тях и турската страна. Тук е мястото да благодаря на колегите от турската страна за това, че проведоха много активно и бързо и адекватно разследване и в рамките на една година те успяха да приключат разследване, което е с международен характер, да внесат делото в съд. Както знаете, мина първо заседание, днес е второ такова. С нас е и колегата от Министерството на отбраната, който е бил в екипната двойка с загиналия колега Петър Бъчваров. Пак казвам, вярвам на турското правосъдие. Считам, че ще има ефективна осъдителна присъда. Още миналия път на предишното заседание съдът каза, че всъщност единственото, което остава, е да разпита военнослужащия. Очакваме днес това да се случи, т.е. очаквате ли днес и приключване на това дело с присъда? Точно така, това разбрах и аз от предния път, от присъствието на директора на Главна дирекция Гранична полиция, че претенцията на турския съд е била това, че иска лично да разпита колегата от Министерството на отбраната. Освен това е имало и някаква претенция. Са попитали за това дали ние имаме претенция по отношение на автомобила, който е с нанесени щети. Ние категорично заявихме, че нямаме такава претенция. Затова днес с нас е колегата от Министерството на отбраната. Надявам се, че ще има в най-скоро време ефективна осъдителна присъда. Не мога да кажа дали ще е днес. Не е удовлетворило нас като държава, защото турското законодателство е много сурово, но пък единият от двамата братя е физически убиец. И за двамата ли ще искаме... Обвинението едно и също и за двамата. Чакай, вижте така, така, разговаряли ли сте с родителите, които са присъединени към този съдебен иск като частни убийци? Не, в момента предстои да се видя с тях. Аз честно да си призная, не познавам турското законодателство. Ако някой пита за това, справедлива ли би била каквато и да е присъда, все пак човешкият живот е безценен, така че очакваме все пак да има ефективна присъда. Господин министър, извън тази тема има няколко случки в България, които заслужават вашия коментар. Едната от тях е очакваната екстрадиция за случая Соло. Какво можем да кажем по тази тема? Да, искам само да ви помоля, ако може много стегнато да бъдат няколко въпроси и съответно отговор от моя страна, тъй като рискуваме да омаловажим мероприятието и повода, по който сме тук реално. Да, има в момента кореспонденция между българската страна и Узбекистан и очакваме до края на годината осъденият, нали, за убийството, за двойното убийство, да бъде в България, приведен и екстрадиран в България. Какво друго можете да кажете по темата? По което? За двойното. Еми, това е. Очакваме човека да бъде върнат в България, да се изтърпи до животната присъда. Потвърдено е, че това ще се случи. Точно така, в момента има много активна кореспонденция. Във връзка точно с връщането в България, страната ни ще държи ли, ако тук се постигне ефективна присъда, двамата братя да излежат присъдата си в България? Те са турски граждани все пак. Вижте, това няма как да го говорим на този етап. Нека първо да изчакаме да видим какво ще е решението на турския съд. Коментари по случая от Русе с убитата жена, румънеца, който се е самоубил след това. Ами, има такъв инцидент. Късно вчера е получен сигнал, при който колегите, отивайки на място, установяват простреляна жена. Много бързо са направени активни оперативно-издирвателни мероприятия. Става ясно, че евентуален извършител на деянието е нейния бившия съпруг, от който тя има две деца. Малко по-късно лицето е намерено в автомобила на жената, като се е самоубил. Успоредно с това е намерен автомобила, с който той е пристигнал от Румъния. Благодаря. И така, чухте вътрешният министър Калин Стоянов след заседанието по делото.